Хей, hey, здравейте, мили приятели! Аз съм LSDK, а това е Банишет в неделя. Само в неделя. Не знам дали ще в неделя, ще видим кога ще излезе. Така, има един момент на развитие, когато си казваш вече, нищо не мога ме събори, аз съм най-великият на тази игра, как нещо ще ми попречи, аз имам стой косоружителя, имам една идеална инфраструктура, която съм изградил и нищо не може да я спре. Еми, мили приятели, всичко е възможно по време на игра. А, ето защо е моето жилище. Аха, хващаш този кадър директно. Да. Добре. Винаги може да ни върни нещо много назад. Да речем, винаги може да се случи бедствие. Това е голям проблем. Пожар, ураган, торнадо, всякакви такива подобни безумици. И нещата отиват много назле тогава. Може изведнъж да избухнем, както в момента се случи, и да страдаме. Много да страдаме. Нека да увеличим малко горските. Къде отидаха горските? Абе, всеки път ли ще ви търся? Ето ги. Ще ги увеличим с още двама. И ще знаем, че имаме още две места свободни. Добре. Инструментите нещо много ми се бавят. Много ми се бавят инструментите. Защо така? Явно, общите ми работници не са достатъчно бързи да пренасят абсолютно всичко, въглища и така нататък, до тук. Може би разносвачите са проблема. Нямам си на идея къде е проблема. Но стабилизирахме положението с дървата за огрев. Надявам се много скоро да стабилизираме и положението за и положението с храната. Тук има тонове желязо, което искам да го събера. Ето така на бързичко. Храната е малко. Положението с храната наистина е проблемно. И положението с инструментите е доста проблемно. Супер много хора станаха. Супер много хора станаха. Ти произвеждаш ли инструменти? Най-вероятно произвеждаш. Къде ме е другата такава сграда? Нямам си на идея къде е следващия ковач. Ето тук. Тук. Ето го. Той взима доста неща. Имаме още номади, които ги отклоняваме. 12 човека. Не мога да ви поема повече. Съжалявам много. Не мога да ви поема повече. Храната ми е супер малко. Така. Паузираме играта малко, не паузираме, а забавяме времето и имаме нужда от още рибари. Определено имаме нужда от рибари. Ще сложим ето тук една чудесна сграда, в която ще събират риба. Ето така. Няма да изстроя път, просто ще е много важна. Много ще е важна тази сграда, да стане веднага и да я населим с рибари. Щеш да е хубаво да можеш да избираш от номадите колко да дойдат към твоя град, но за съжаление не е така направена играта. Трябва да хвърлим цялото си усилие в производство на инструменти и в производство на храна. Леко стабилизирахме в момента, който почнаха да събират тази храна. Добре, добре. Да кажем, че е добре положението. Така, не ми трябващи. Ти ми трябваш. F1, забавяме времето и гледаме продукцията. Храна. За миналата година сме произвели 13 000 единици. Сме използвали 13 000 единици храна, а сме продали 12 000, което е много, много малко. Така, тези неща въобще не ни трябват. Не ни трябват. Ти даже и... Опа, чакай да ти изгоня. Ти даже и не носиш... Не взимаш билки, което е много неприятно. Така, забързваме времето отново и гледаме как почваме да губим нещата от контрол. Мисля, че с рибарите какво количество се разминаваме. Близо 1000 бройки. Мисля, че рибарите ще оправят това нещо. И може би още и ни фермери ли... Аз много се разпострях насам. Тук има събирачи. Я да видим вие какво сте събрали миналата година. Доста неща, не колкото ми се иска, но доста неща. Тук може да сложим още едни събирачи. И тук може да сложим още събирачи.
Тази сграда определено ще я махна, тъй като тези почват да събират все по-малко и по-малко. Много хора умират от старост, което не е много приятно. Инструментите, това е много притеснително с тези инструменти. Много е притеснително с тези инструменти. Защо? Така обаче. Имаме и желязо, имаме въглища. Ето, почват да се трупат. То непрекъсто има недостиг от нещо и ти имаш недостиг от нещо. Инструментите ни са на ръба на възможностите. В момента има супер много свободни хора, които помагат. 12 човека фермери, които са свободни и помагат. Храната не е много добре, но се стабилизира. Определено се стабилизира положението. Ти имаш ли някакъв принос? Охо, много сериозен принос. Я да видим колко носи един рибар. 800 на месец. Значи един рибар, то не е един рибар, ами една така рибарска ложа няма да ни е много достатъчно. Нали? Някой умря в пещера, миньор. Съжалявам, мили приятели, че така бързо умирате. Защо това гробище не се... А, пълни се гробището, да. Храната е малко. Значи храната е малко. Бяхме на 7000. Какво стана? Аз съм от този тип хора. Деца сам си създава кризи и сам си ги решава. Ранна пролет. Може да хвърлим още фермери. Изтървахме момента за хвърлянето на фермери, защото те вече сеят. Ето ги, сеят, така че до година може да сложим още фермери. Още работници появиха, което е много добре. Много добре бих казал. Тая къща как е? Добре. Тук може да съберем, да поставим още събирачи на билки. О, това е пълно догоре най-вероятно. 90% с желязо. Трябва да остане място и за дърво. Нали се сещате? Не може само желязо да има там. Храната е много добре вече. Много добре. Супер много хора се станаха възрастни. 27-ма година и имаме 138 човека. 138 човека дирижираме кой какво да прави. Това е много сложно. Много сложно. В моята професия се налага от време на време да организирам работа на няколко човека. Да речем, максимум до който съм стигал е 14 човека и е много сложно. Много е сложно. Представям си какво е с 130 човек. Един му си пикае, друг му се сере, трети го сърби и всеки си има някакви грижи и проблеми, които иска да бъдат решени. Но това е трудно начинание. Така. Реших тук да сложа още една сграда, която ще ми е за събирачи. Събирачи казах. Събирачи. Ето ги. Те не е много противо... Не е много по-късно да се слагат точно тук. Но мисля, че е добре. Я видим лодката, какво ще ни донесе. Вижте само какъв град съм създал вече. Доста разпръснат. Доста разпръснат, но така стават градовете. В един момент това нещо ще стане супер огромно. Когато стигне 300 човека, ще е наистина много огромно. Гледаме събирачите, кога ще станат 24. Нека да ми ти какво ни носиш. Paper seeds. Имаме си paper seeds. Абе, ти си много калпав търговец. Не правиш ли някакво маркетингово проучване? Какво им липсва на хората, а? Трябва да правиш такива проучвания. Тука. Какво се случва? Защо не носите? А, махате. Добре. Добре, добре, добре. Ще трябва да застроим тази къща. Ей, храната. Лято. Много е зле с храната. Много бързо се развихме и нещо не мога да смогна да произвеждам храна. Ето, почва да се оправя положението. Тук, какво правите вие? Почвате ли да берете вече? Ето, почват да берат. Добре, тук ще сложим 4 събирачи в момента, който бъде построено. Не знам защо се мотате толкова. Какво събирате, не ми е много ясно. Хайде! На каква скорост се движим? 10, разбира се.
Чакаме ги всеки момент да го построят. Ето, изчистиха площадката работната и се надявам много скоро да почнат. О, да, инструментите ги оправихме. Оправихме проблема с инструментите, което е много важно. Сега остава да решим и проблема с храната. Защо така рязко се пълни, след това рязко се изпразваме? Защото идва зима и хората бързат да вземат абсолютно всичко, което могат по къщите си. Гледайте, тук почти нищо не се задържа и всичко се носи в къщите. Ето, храната се покачи отново с 3 ферми. Много добре се получава с 3 ферми. Тук какво се случва обаче? Тук много бавно се строи, тъй като хората, които го работят това нещо, живеят далече. Те трябва да пропътуват целият този път, да дойдат до тук, да поработят 1-2 часа и да си тръгнат. Това е проблема на далечните сгради. Много сериозен проблем е това, бих казал. Но за момента наистина нищо не може да направим. Мога да павирам пътя. Ето така. И те ще се движат малко по-бързо вече. Малко по-бързо. Така. Ето, готов е пътя, павиран. Това, нали, сещате, че отнема много от ресурсите ни. Така. И от тук ще почнем нов път. Оп, ти докъде стигаш? Така. Това ще ни глътне бая камък. Но ни трябва това нещо. Трябва ни това нещо. Ще ни глътне целият камък най-вероятно, но в последствие ще се възвърне като инвестиция. Готова ли е бараката за събирачите? Готова е. 4 човека веднага скачат тук и почват да събират храна. И ще направим още една нива. Още една нива имаме нужда. Много чушки стават, но имаме нужда от тези чушки. 15 на 15. Хайде, идвайте да оправят този проблем тук. Бързо, мили приятели. Добре, събарят дървета, разчистват. Много добре си получават. Тук имаме един голям силос, където събират всичко. И много скоро ще имаме още една нива. И най-вероятно тази къща ще трябва да я съборим. Оп! Добре, чушки. Добре. И още 4 фермера. Така, оставаме с опасно малък брой общи работници. Но пък имаме 4 ферми. 4 огромни ферми, които произвеждат максимален брой храна. Така, тези 3, които ни останаха събирачи, не събирачи, ми общи работници, може да изчистят това поле. Ти какво си събрал за миналия сезон? И желязо, и дърво, и камък. Така, взимаме този инструмент и махаме абсолютно всичкия камък от тук, който прече, и махаме и всичкото желязо, което прече. Така. Храната е наистина много притеснителна в момента. Но е все пак пролет и те първа лятото ще събираме все повече и повече ресурси. Ти какво ми носиш? Супер много неща. Сметана. Оу, това е от новия мод. Охо. И семена от тиква. Нека само да забавим времето, докато сметнем. Имаме ли ресурса да си ги купим те неща? Значи може да продадем пълтенцата с 1500. 1900. Може да прибавим още 400 от билките и 2200. Не мисля, че може да купим нещо друго. Може да вземем 400 боб за билките, които имаме. Нали така? Другия вариант е да продадем 60 от пълтенцата и да купим почти целия боб. Да, това мисля да направя. 60 са 900, така че ще вземем 900 боб. Почти целия боб. Добре. И това го изтъргуваме и те пускаме да си ходиш. Така, може би е хубаво да сложим още един шивач, тъй като имаме нужда от сделка.
имаме нужда от сделка, а шивача е едно добро поприще. За тази цел ще го сложим отново тука. А, не става тука. Добре, ще го сложим ето тук. Какво има тука, че не пасва така? А, има хълмче. Добре, ще го сложим до хълмчето, шивача, и ще назначим още един човек, който ще шие дрехи, и така ще имаме супер много шивачи. Може да сложа и ловджи. Колко ловджи имаме? 9. Това означава, че са 3. Добре, малко ще забавим с шивачите. Храната ни е много зле. Нали купих супер много храна? Какво стана с нея? 90 палтенца до 150 са 60, ще ни остана 40 палтенца. Добре. Да кажем, че сме склонни да повярваме, че ще се случи. Храната почна да се увеличава. Още работници. Много добре, много добре. Напрегнати времена, мили хора. Напрегнати времена. За щастие никой не гладува. Всички са облечени, имат инструменти. Ето, видяхте ли как паднаха дрехите? Много трябва да внимавате с търговците. Много трябва да внимавате. Вече имаме 150 и 40 дрешки. Тук какво се случва? Строителите почват да хвърлят материал след малко. Ето, почват да строят. И много скоро ще имаме още един шивач, който ще ни носи много, много, много стока. Може ли да видим колко кожа сме произвели миналата година и колко сме изразходили? Кожа? Не. Кожата я няма. Може да видим колко дрех сме произвели. Използвали сме 48 и сме произвели 39. Т.е. се движим една идея назад. Затова сега ще сложим още един шивач и нещата ще станат на 6. Хайде, стройте, мили приятели, в центъра на града е това нещо. Не ми се правете на интересно. 150 човека. 146. Не е зле. Хич не е зле. Само дет храната ни е много зле. Храната ни е безобразно зле. Така веднага един шивач идва на помощ и се включва в тази индустрия. Така, нямаш много стока, виждам. Ти и ти нямаш много стока. Това е лошо. Ранна есен и хората събират бясно реколтата. Имаме още работници, които спокойно може да ги назначим ето тука. Да работят събирачи. Нали така? Събирачи. Къде са събирачите? Ето ги събирачите. Леле, обърквам се вече. Обърквам се. Побърквам се, както се казва. Мога да ги сложа ето по този начин. Ето на този път. А, къде е пътя? Не виждам път. То няма път. А, има път. Добре. Какът стана зима и се видя пътя. Хайде тук още 4 събирачи. И може би още ферми. Вижте как идва зимата и те бързо събират каквото могат. 2000 храна! Yes! Почваме да се оправяме. Малко са ни обаче... Много са ни малко. Нека да увеличим тези до 10. Каменарите. Малко са ни инструментите. Защо така се получава с тези инструменти? Нямам си и на идея. Ето сега ще ревнат и че нямат инструменти. Ти нямаш кожа, за тебе е ясно. Обаче защо този не произвежда по-бързо инструменти? Къде отиде, бе? Къде си, бе, приятел? А, ето се. Нещо не е както трябва. Може би повече разносвачи трябва да сложа. Искрено се надявам с тях нещата да потръгнат малко по-добре. Така. И може би трябва да сложим и пазар. Хайде, хайде, сте се моткали, бе. Стройте тази сграда. И тези хора трябва да живеят някъде. Къде? Може да построим от гигантските къщи една тука. Тази може да я достроим. Много далече живеят всички, които работят тук. Много далече. Виждате ли колко малко събират, защото се разхождат всеки път? А не, това, защото я построихме в края на сезона и за това.
Така, чакаме събирачите да станат повече. Хайде, хайде, хайде. Имате още няколко удара с чука и сградата ще е готова. Не е чак толкова страшно положението с храната. Вече го запазихме на едно добро ниво, щом късна зима имаме около 1000. Е, горе-долу добре. Но проблема с инструментите е много, много сериозен. Така, близо 30 човека са събирачите само. Близо 30 човека са събирачите, което е... Ти какво ми носиш? Мога да ти купя инструментите. Имаме кокошки, които са сравнително евтини, но не ми трябват. И кравите не ми трябват. Искам... Всъщност, кравите, що да не ги взема? 800. Аз няма какво да предложа, което е по-големия проблем. Билкарите са ми малко. Билкарите. Може би още една сграда за билкари ето тук ще оправи малко нещата. Нали? Аз поне така си мисля. Нека да достроим този път. Ето така. И след това ето така. И тук ще сложим една сграда за билкари. Ето така. Може би първо ще сложа тази къща, да ще я направим по-голяма и тогава ще се занимаем с билкарите, нали? Имаме желязо, имаме камък, не е много и двете не са чак толкова много, но да кажем, че не е проблем. Така, хоп и третия етаж отгоре. Не, третия етаж е ето тук. Или третия етаж е така, мога да го построя, нали? Добре. Идеално. Малко ще и намалее желязото в момента. Не малко, ами доста ще намалее желязото. Но тук ще живеят доста повече хора. И сега вече мога да построя събирачите. Къща за събирачите. Ето така. Доста опасно става. Доста опасно става положението. Много бързо хората порастват. 150 човека, 155, направо си е таковало таковата. И аз всички работници, които сте свободни, да съберете това желязо. Тъй като желязото много намаля. Има супер много миньори. Но и супер много неща се изискват вече. Ти сигурно събираш доста по-малко от предната година. Не, продължаваш да събираш доста повече. Сигурно има някакви плодове и зеленчуци, които могат да събират тук. Не знам. Нямам си и на идея. Имаме достатъчно хора. Нека да построим още една ферма. Тя ще да е малка. Да. Оп. Добре. Така. И до него. Тук. Не. Тука. Оп, не го хванах. 15 на 15. Така. И следващата година ще имаме още един набор фермери. 4 на 4, 8. Добре, значи мога да построя още една ферма. Какво правя? Ето тук ще построим още една ферма. И тази сграда направо ще стане излишна. Тук е почти готово. Само едно дърво трябва да се вземе и да се махне. Добре. Така. И ще направим тук 20. Всеки момент тази ферма ще е готова. И следващата година ще имаме мега реколтата. Мега реколтата. Направо ще взривим. Ще взривим. 34 дървета падат. Те директно отиват в нашия инвентар. Не отиват някъде другаде. Може би трябва да назнача още един... Някой е умрял. Хай ще ви направим 22-ма. 23-ма. Ще махнем един каменар. И ще го направим фермер. Добре. Имаме двама човека. Чудесно. Две ферми. Още. Колко станаха? 6 ферми общо. Леле. Трябва да избухнем с храната. Гледайте само за какво става въпрос. Само гледайте за какво става въпрос. Избухнахме с храната. Така.
Имаме нужда от още билкари, разбира се. Не, нямаме още нужда от билкари. Това е много далеч, както казах, не веднъж и изисква доста ресурса. Тук имаме и третия етаж да се строи, което е... Ще отнеме време. Ще отнеме време. Трябва ни желязо. Желязо, а нямаме повече миньорите. И те и въглищарите е малко... Я видим ти какво ми носиш. Дървета не ми трябва в момента. Наистина не ми трябва дървета. Нивото на желязо е малко, но това означава, че много бавно се пренася от мината до силу, за да речем. 68%. Тук какво е? 59 и тук 38%. Трябва да се ориентираме към ново място, откъде ще купаем камъни. Къде ще е това място, си нямам и на идея. Ти докъде стигаш? Оу, тебе тук повече не може да строим. Може да слагаме ниви, ето тук, но и тук не е хубаво, тъй като тук... Свършихме с тези ниви. Това е максималният капацитет ниви, които може да сложим тук. Повече не можем. Нека да видим желязо, откъде може да съберем. Ето тук има камъни, които не ме вълнуват. Я да видим голямата площ тук. Аз тук го отсвирих малко, не знам защо. Тук няма какво повече да... Тонове желязо! Тонове желязо! Хайде да видим моите мили приятели, дали могат да съберат това желязо. Така, имаме нужда от тях. Веднага да почнат да събират желязо. Кожата ни е малко. Дрехите. Вече не може да продаваме дрехи, което е много, много лошо. Оп, работи си по всички ниви. Браво на момчета. Много са пъргави. Инструменти. Има горе-долу инструменти. Третия етаж. Имаме и третия етаж. Красавица. Гледайте. Вижте каква яка мансардичка има с цветенца тук. Невероятен мод. Невероятен мод. Много яко. Много яко. Така, тук живеят много хора. Тук живеят още повече хора. И тук... А къде е втория етаж? Ето го. А първия? Първият етаж живеят супер много хора. И тук има хора. И тук има хора. Много добре. Много, много, много добре. Веднага слагаме двама биокари. Тъй като искаме още много билки, които да трупат... Да се трупат. Дал съм им огромно пространство. Така, тук ще направим още билкари. Още билкари, които ще събират билки. Номади. Не мисля, че имаме нужда от тези номади. Така, колко са на брой? 10. Съжалявам, мили приятели. Наистина много съжалявам. Не мога да ви помогна. В момента и без това ми е много трудно да скълвам положението. И с храна, и с инструменти. Просто е брутално. Брутално е положението. Нямаме никакво желязо. Никакво желязо. Имаме супер много въглища. Така че, тук ще направим следния момент. Ще ги намалим на 10. А останалите ще ги пратим тук. Щом там са 10, тук трябва са 20. Нали така? Ето така и ще почнем да добиваме супер много желязо. Надявам се. Искрено се надявам. 30-та година и имаме 160 човека жители в нашето селце. Добре. Да кажем, че е добре. Аз съм доволен. Така, колко произвеждате вие? Не много. Не много билки, което не е много хубаво. Така, тук колко сте произвели? Много малко, бе. Защо толкова малко произвеждате, бе? По двама сте. Всичко е много зле. Всичко е много зле. Инструменти, храна. Т.е. само инструменти и храна са много зле. И желязото е много зле. Но храната почваме да оправяме. Гледайте сега какво ще се случи. Какво ще се случи, докато съберат тези ниви? Тарам! Обаче хората взимат и носят по къщичките си, което е много хубаво, предвидливо от тяхна страна. Давайте, мили приятели, носете. Имаме нужда от още миньори. Трябва да хвърлим доста народ в мините да работят. Имаме 23 деца, но нямаме общи работници.
Както беше преди малко с 20 общи работника и следващия момент нищо. Трейдинг пост, какво ми носиш? Овце! Овце! Yes! Yes! 1200, ще трябва да продадем 60 са 900. Да, 110 мисля, че се получава. Не. А не, 110. 100 са 1500. Значи 90. 90 са 60 са 900. 90 трябва да сложим. Не. Ей, математика. 100 висши математики завърши. Така, слагаме две овце тука и изтъргуваме тази история. Супер, тръгвай си. Имаме две овце. Нека да не забравим да махнем дрехите от тук. Нека да не забравим да махнем дрехите. Дрехите къде са? Правим ги на 0. За сега и нищо не пипаме повече. Така, имаме овце, мили приятели. По най-бързия начин започваме да се занимаваме с овцете. Къде ще направим нещо голямо? Това е спорен въпрос. Спорен въпрос е това. Къде си ти? Къде си, бе? Така, така. Добре, да кажем, че няма да са тук. Какво стана с инструментите ни? Не е много добре това. Не е, ама никак добре това с инструментите. Как може да решим този проблем? По никакъв начин не може да го решим в момента. Искам да направя възможно най-голямо пасище. Да речем, ето тук. То е 20 на 20, мисля, че е пасището. Значи, ако бутна тази къща и нещата ще са перфектни. Така че, махаме тази къща. Вече ни трябва тези събирачи, така или иначе нищо не се събират от тук. Махаме този път. Дали може този път да го прехвърлим ето така да минава? Не, мисля, че така си е добре път. Мога просто да го направя една идея по-близко. И тук ще имаме още място. Нека първо да махнем тази къща. Супер много хора са без жилище. Така, изведнъж се оказахме без жилище, без инструменти. Какво може да променим? Колко станаха тука? 15 от 20. Тука 5 от 10. Ще сложим още миньори. Със сигурност ще сложим още миньори. Ето така. Ще построим... Ти си шивач. Ти ни вълнуваш за момента. Ще построим още една сграда за производство на инструменти. Къде ще сложим? Може би е тук идеалният вариант. Къде е сградата за производство на инструменти? Ковач се нарича, бе. Топалов. Ковач, бе. Ето тук. И я правим с невероятен приоритет тази сграда. Така и забързваме времето. Забързваме времето. Да видим какво ще се случи. Много хора ще останат без инструменти. Това е ясно. Ще се опитаме да нормализираме ситуацията. Но какво ще стане, нямам си и на идея. Още работници. Храната. Оправихме храната. Оправихме храната. За това може да сме сигурни. Средата на зимата ние имаме, т.е. началото на зимата имаме 4000 единици храна, което е брутално много. Желязото е много малко. Много малко.
16, тук колко са? 6. Ще сложим още един, двама. Не, един. Опа, един вендор махнахме. Добре. Да кажем, че така е добре. Да кажем, че така е добре. И се увеличават хората без инструменти, което е много зле. В момента използваме доста желязо за построяване на сградата, но това е един лек спад преди нещата да почнат да се оправят. Дърво, цепачите и инструментите. Неприятно. Много неприятно. Направо трябва да стабилизираме положението, така че поне да кретаме. Поне да кретаме. Много сериозна криза си създадахме. Много сериозна криза. Аз се създадах, не вие. Аз направих тази невероятна криза. Най-вероятно тази мина ще свърши по-бързо от тази. Тъй като много повече хора работят там. Хайде, още едно желязо. Добре. Браво, много добре. Сега ще сложим още един ковач. Оп, спокойно може да увеличим тука. И да имаме достатъчно желязо. Тук почти запълнихме капацитета. Почти запълнихме капацитета там. Лелей. Защо така се получи? Защо така се получи? И 30 човека без инструменти, което много забавя работата. Много забавя работата. Така, стоманени инструменти. Не, железни инструменти ще правиш ти. Железни, защото нямаме въглища. Ти какво правиш? Ти, а не ти ни вълнуваш. Ти и ти правиш железни инструменти. А какви сте каменни инструменти? Аз то нямам каменни инструменти. Хм. Така, сега би трябвало да се оправят малко нещата. Само да сложим още един ковач. И би трябвало да се оправят нещата. Имаме място за двама събирачи на билки. Така че ще сложим... колко много скочиха билките. Ще сложим един. Ще махнем един от разносвачите. Ще сложим още един тук. Добре. Може да върнем един от разносвачите. Ето така. Те да вършат тяхната работа. 36 човека без инструменти. Нещата тръгват много, много на зле. И желязото едвам крета. Едвам кретаме с желязото. Направо на крил. Такъв е живота. Такъв е живота. Суров и куров. Ако направим един тунел тук, ще имаме невероятен достъп до желязо. Но пък ние нямаме камъни. Нямаме никакви камъни. Нека да се погрижим за камъните и след това ще почнем да се грижим за желязото. Тук има ли още някакви камъни? Няма. Тук няма. И тук няма, което е лошо. Тук имаме ли някакви камъни? Нека маркираме по-голяма област. Не, няма. Имаш ли инструменти, приятелю? Ни вълнуват нас. Този въпрос. Карбонови инструменти, те са супер скъпи, но ти пък не приемаш билки. Нещастник. Как няма да приемаш билки? Тръгвай си. Какво друго имаш? Въглища, което не ме вълнува. Пиячка и пълтенца, които също не ме вълнуват. Тръгвай си, приятелю. Най-малкото ти не приемаш... Не знам, що си мисля, че гробовете тук нещо изчезват. 43 човека без инструменти. Поздравление за нещастната... за нещастното селище, което разрушаваш в момента. Господин Топалов. Разрушаваш го с бясна скорост. Дали е така, мили приятели? Нямам си на идея. Ще разберем следващия епизод. Нали? Ако ви харесва, вдигнете палче, коментирайте във Facebook, YouTube и Twitter и ще се видим отново следващия път. Мерси за гледането.